Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Code Health TV. Днешната тема е денталното здраве от малки до големи. Направо казвам добре дошли на Силвия Атанасова, бизнес менеджер на Pierre Faber, България, и на стоматолога доктор Теодора Павлова. Добре дошли в моето студио. Направо ви застрявам с първия въпрос, който е някакси за денталното здраве не се говори много, а повече се дига шум за други видове заболявания, по-скоро свързани с други части от нашата анатомия. Ами аз мога да кажа, че мисля, че цялата гилдия се опитваме абсолютно на 100% да караме пациентите да идват по-често на зъболекар и не когато ги заболи нещо, ами по-скоро, нали, да търсим профилактика на всяка цена, при всички възрастови групи, от най-малките. Вече се опитваме да ги караме от година и половина, две, да започват да идват на зъболекар до когато е възможно да се идва поне два пъти в годината, за да може да... Само да поясня за зрителите, да? Това е доктор Павлова, но да... Точно в този контекст, няма ли някакъв вид програма, времева или календар, в който всеки един от нас, още от малък, вече до възрастен, трябва да спазва по отношение на именно прегледите? Знам, че голяма част от хората се притесняват и някакси има неудобство с това, като ходят на зъболекар, защото ги е страх от това, може би, изостанало от мое време, като растях, но така или иначе, голяма част от хората изпитват страх към прегледите и ги асоциират само с когато те боли зъб. Но няма ли някакъв, например, от асоциацията на стоматолозите в България или от друга организация, професионална ваша, в която да имате препоръчителна програма, която да се спазва за прегледи? Конкретизирано нямаме. По-скоро по-индивидуален гледаме да е подхода. Тоест, по-малките децата, които имат повече проблеми, които намираме по-често кариес, и гледаме да ги викаме на 3 месеца, на 4 месеца. Профилактично, когато няма никакъв проблем, два пъти в годината е нормата, която в световен мащаб се спазва от всички. А по-малките, те всъщност за тях отговарят по-големите. Да, това е проблема. Вие самата казахте нещо, което си говорихме с госпожа Танасова, точно преди влезнем в студиото, за статистиката. Казах за статистика, но аз не я запомних. За процента на... Интересна е статистиката. По данни на Български зъболекарски съюз, всеки 6 годишен страда от 6 напреднали кариеса. Всеки четвърти 18 годишен има по един изваден постоянен зъб. И тук ще го свържа с това, което каза доктор Павлова, че при децата има много по-често проблеми. Това не мога да направя логиката, че това е свързано по някакъв начин с хигиената. 100% е свързано с хигиената. Има ли някакви стандартни методи, чрез които да накараме децата, сега говоря като лаик, не съм експерт като вас, но да знаят какъв вид хигиена да прилагат, освен минето на зъби и жабуркане, не знам какви са другите процедури. А пък към вас, госпожа Танасова, искам да ви попитам, има ли някакви адресиращи тези проблеми към децата продукти? Така че кажете ми и в двете посоки. Ами аз от гледна точка на индустрията мога да споделя, че в последните години всички ние като компании, произвеждащи продукти за устна хигиена, работим в посоката да индивидуализираме продуктите. Тоест, всеки един продукт трябва да бъде отнесен към определена патология, ако говорим като цяло за продуктите. Ако говорим специално за детските продукти, доктор Павлова, надявам се, че ще ме подкрепи, че за всяка една възраст е необходимо да се използват определени продукти с определен състав, така че те да бъдат, освен полезни, така да бъдат и безопасни за децата. Така че за мен, от гледна точка на индустрията, индивидуализирането на продуктите, а не просто да отидем в аптеката, другерията, магазина, да си купим един продукт за орална хигиена, е именно посока за това да покажем, че профилактиката, ежедневната грижа за зъбите и за устата, е много важна.
Тоест, те първите профилактични прегледи на децата, когато са навременни и не са свързани с някаква симптоматика, която децата имат, представляват обучение за орална хигиена при нас. Да, към родителите. А това на каква възраст? И обучение на родителите как да помагат в хигиената на децата, тъй като естествено едно 2 годишно няма как да се очаква да си измие перфектно само зъбите.